Терапевтичните общности с по-мек режим също не са за всеки. Има хора, чието състояние изисква по-строг режим. Понякога се случва така, че човек, който няколко пъти е посещавал по-либерален тип общности, накрая постъпва в терапевтична общност с изключително строг режим. Ако се вижда, че той не може да се справи с проблемът си при по-либерални условия, очевидно трябва да се потърси някакъв по-сериозен режим. Съществуват мъжки терапевтични общности, съществуват смесени терапевтични общности. Разбира се, интимните отношения в подобни центрове, клиники, комуни са строго забранени. По принцип, влизането в нова връзка след навлизане в ремисия е високо рисково. Така че не се препоръчва, някои казват 12 месеца, други по-крайни колеги казват 24 месеца. Така че, действително, поне първите 12 месеца човек трябва да бъде изключително концентриран върху възстановяването си и фокусът да бъде там. И по никакъв начин този фокус да не се размива с нищо друго. Да не говорим, че любовните разочарования са една от основните причини за пробиви.